Добър вечер, приятели! Здравейте и добре дошли на сцената на Кино Кабана. Добре дошли на Рацио. Аз се казвам Петко Желязов и за мен е удоволствие за 235-ти път, измислям си числото, тъй като не го проверих, да водя събитие на Рацио. Днес имам особената привилегия да хоствам едно събитие, което е на тема, която виждам, че кореспондира на немалко от вас. Дошли сте да слушате как се чукат костенурки, което до някаква степен говори и за вас нещо. Сега за да направим малко социология и да си изясним някои неща, искам само да попитам колко от вас за пръв път идват на събитие на Рацио. Добре, повече от достатъчно хора да отделя малко време да разкажа все пак кои сме ние. Ние сме организация, която се занимава с комуникация на науката, като правим събития на всякакви научни теми. Доста еклектично подхождаме, като този мултидисциплинарен подход всъщност никак не е случайен. Имаме две цели, които си поставяме. Едната е, първо, ние самите искахме да се еманципираме от това така добре набито ни, от опита ни в училище, усещане или разбиране, че не всички науки са равни, че някои науки са по-интересни от други, че едни научни направления имат по-така сериозна обяснителна сила от други. Всъщност се оказва от след близо 10-12 години вече правене на събития, моето лично разбиране за нещата коренно се промени. Започваме да откриваме, че всъщност всяка една наука може да бъде интересна, стига да бъде комуникирана по правилния начин. И освен това, че всяка една наука, дали говорим за физика, математика, химия, биология, включително и поведенческите науки и други фринч науки, като икономиката, всъщност са част от едно малко парченце от един огромен пъзъл на човешкото познание. Все пак всеки един от нас има някакъв личен, чисто интелектуален стремеж да познава света около себе си, възможно най-добре, и по този начин да опознае и себе си. Тази холистична картина, която се опитваме да обрисуваме, до голяма степен кореспондира и на втората ни цел, и тя е именно да покажем, че Вселената, сътворението, мирозданието, която дума, ако искате да си изберете, е така много свързана вътре в себе си. Че всички ние сме част от това сътворение, че всички ние като живи организми или като не живи предмети се подчиняваме на едни общи правила. Дали говорим за законите на физиката или законите на биологията, това, което прави впечатление, е, че макар и базирайки се на няколко прости постулата, на няколко прости правила, тези правила всъщност успяват да генерират едно изключително многообразие, което има силата не само да ни носи интелектуално и естетическо удоволствие, но и по някакъв начин да осмисля живота ни. Тази свързаност в природата между нас и всичко останало всъщност е парадоксално нещо сравнително ново за нашата култура, нещо, което ние преоткриваме, тъй като чак наскоро, вследствие на сравнителната философия, започнахме тук на Запад да осъзнаваме именно тази връзка между всички живи организми и започнахме да гледаме на нещата малко по-етично, да не подхождаме чак толкова арогантно. Вече прескочихме времената на Декарт, особено ако говорим за живия свят, време в което се е мислило за живите организми като за един тип автомати. Организми, подчинени на много прости инстинкти, които са едва ли не съвсем живи. Оказва се, че първо и ние сме подвластни на тези правила, и второ, че живите организми всъщност разполагат с много богат, вътрешен, емоционален, в някои случаи включително интелектуален така живот и свят. Излишно е да споменавам, може би си струва да спомена две от най-известните имена, Джейн Гудал, Франц Девал, ни показаха, че ние не сме чак толкова различни от животните. И че дали говорим за хора, висши примати като горили, шимпанзета, бонобо, нисши примати като Константин Константинов, няма разлика. Няма особена разлика. Разликата е по-скоро в нюансите и в проявлението на едни общи, обединяващи ни така, инстинкти и условно казано правила. Та това е нещото, което всъщност ни кара да се чувстваме, може би малко амбивалентно, като отидем в зоологическа градина, че уж сме там, за да се наслаждаваме на животните, а някакси непосредствено осъзнаваме, че най-голяма наслада ни носи това, че разпознаваме самите себе си в тях. Днес ще си говорим именно за едно такова фундаментално правило или фундаментален закон в
във Вселената, особено така, най-вече, що се отнася до живия свят. В едно предишно събитие ние дефинирахме живота по няколко различни параметра, като може би най-важният от тях е, че живота, за да бъде наречен живот, трябва да има свойството да се репродуцира. И съответно, днес ще обърнем внимание именно на това иначе просто правило и на изключителното многообразие от поведения и практики в животинския свят, които можем да наблюдаваме. Това ни е второто събитие вече на тема животински секс. Първото беше изключително смешно и потресаващо. И решихме да го повторим, като днес работим с съвсем различен материал. Не знам колко от вас са присъствали на първото ни събитие, но пък винаги може да се върнете назад и да го гледате на видео, ако искате. Там ще може да видите и нашия гост Томаш Тилянов. Той е комуникатор на науката, ветеринарен лекар, любител на животинския свят. Предполагам, че харесваш по-малко хората, отколкото животните. Това предполагам е типично за хора от твоята професия. Той ще ни разкаже за секса при животните и се надявам, че всички вие първо ще се забавлявате и второ, Бога ми, вероятно, някои от вас ще открият и паралели с собствените си личности, да ви, не знам. Това е. Нека да поканим на сцената Томаш Тилянов и да му дадем думата. Заповядай, Тома. Успех. Здравейте. Чуваме се. Да. Така, ще поговорим за секс. Първо ще започнем с малко по-така общи неща, да кажем, че сме минали основата, нали, имаме яснота за термини. Така, да почнем с определение, що е то репродукция. Секс с две думи. Според енциклопедия Британика, това е процеса, при който организъм се репликира, предавайки нататък своите хормони, своите черти. Обаче ние сме модерни, сега кой чете Британика, ето ви го и според Уикипедия, най-достоверният източник, горе-долу същото. Най-важното тук е последното изречение. Еволюцията на сексуалната репродукция е голям пъзъл за биолозите, което ще рече, че биолозите знаят какво е секс, понякога знаят и как се прави, но не знаят как е стигнал до тук. Най-базисно при хората малко термини, които после ще покрием многократно. Половите органи, имаме при женските яйченици, които произвеждат половите хормони, имаме матка, имаме влагалище, вагина и така нататък. Да не задълбаваме мъжките, имаме тестисите, които произвеждат половите органи, половите хормони и половите клетки и съответно имаме пенис, който за да еректира се пълни с кръв. Така е тук малко по-хубава картинка. И сега да поговорим за свалка, но не за моята любима серия чаши на IKEA, за вино, много добре кръстена, а за всъщност самия акт на сваляне при животните. Как те водят до това да стигнат до репродукция все пак. Затова те ползват нещо много специфично, което се нарича знаете ли как се нарича всъщност? Феромони. Феромоните са вид вещества, които се отделят с всякакви секрети, екскрети навънка и помагат на животните да разпознават своите сигнали. Което ще рече, че те го отделят с урина, с пот, с фекалии. Нещо много важно за нататък. При хората има много разпространена бизнес за продажба на такива феромонови спрейчета, което е много хубаво, само че няма нито едно доказателство, че хората отделят феромони. Защото няма как да се изследва човек, който да не, по абсолютно никакъв начин да не мирише и да не се поти по възможност, за да може да видим дали действат. Има доста изследвания, че има феромоноподобни съставки, които се отделят с пота и се усещат. И за това, примерно, ние разпознаваме и не се възбуждаме от нашите родители. Нали? Майка ви, баща ви, на вас ви миришат и за това нямате сексуални желания към тях. В повечето случаи, надявам се. Но, вече стигаме до съществената част, нали, за птичките и пчеличките, което изобщо не е добър пример. Да почнем с по-невинните уж пчеличките. Много обичаме да ги даваме за пример на нашите деца, обаче какво точно представлява свалката и съответно репродукцията при пчелите? Мъжките пчели или търтеи се събират на едни сборища,
в по-хубаво време и така 20-30 седат и чакат някоя женска да мина. И прелита една женска, изпуска своите феромони, че е готова за оплождане и те си стрелват един след друг към нея. Догонва я първия във въздуха, прави секс с нея и за всеки случай да е сигурен, че нали, неговата сперма ще остане, си остава половите органи вътре. За жалост той умира от това. Обаче втория догонва. И той нали, вече вижда там, има пенис оставен, не му е комфортно. И затова той си има една четчица отпред, с която почиства половите органи, оставени от предния. И също прави секс с женската. И така има данни до над 15 търта един след друг. Една пчела. Аз лично нямам дете, но ако имах дъщеря, нямаше да дам пример с пчелички никога. И за птиците. При тях има много примери. Аз съм избрал няколко по-красиви и по-радикални. Първият е мой любим, беседковите птици. Мъжкия прави едни крепости, едни хубави големи къщи, които ги прави обаче изключително със син цвят. И той събира сини продукти, било то пликчета, сламки, каквото ние сме си изхвърли в гората, цветенца, и прави ето такива различни хрълупи. И който направи по-хубавата, по-голямата, по-синята, печели женската. Съответно, при тях има едно съревнование и един мъжки, като види, че съседа е направил по-хубаво, отива, руши му я и му взима от неговите сини неща, за да направи по-хубава къщичка. Така, това е едно много особено пиле, манакин се нарича, което има два начина за свалка. Първия си е чисто соло, имат много хубав танц, надявам всички да виждат. Аз за жалост това не мога да го пресъздам. Но Майкъл Джексън добре се представя. Вторият им начин за свалка е, се събират няколко мъжки и правят много сложна хореография. Направо да пусна да върви. Много сложна хореография, която те тренират дълго време и после отиват групово и станцуват пред женската. Така се вижда. Групово и станцуват пред женската и тя си харесва един от тях. Без значение кой. И си го придърпва, нали? Отиват да си правят яйца, да си правят пирата. А другите чакат го да се върне, за да свалят следващата. Обаче, има птици, които действат много по-драстично. Тази птица, Белбърд се казва, на български беше много гадно името и затова признавам си, не успях да го запомня. Тя има много кофти трик за сваляне на женската. Сега, ако някой има чувствителен слух, да е предупреден, отива пред нея и издава ето този вик. Сега ще го чуеме. Което стига до 100 децибела и той го прави на разстояние понякога от 15 см от женската. Тя в такъв случай остава леко зашеметена и действа той. Но има един момент при свалките, който дори е опасен. Пример е с глухара. Всеки ловец знае глухара, когато се иска да сваля женската, да покаже своето превъзходство. Той танцува един много специфичен танц от 4 части на дърво. Като има един момент, в който той си опъва напълно опашката, навежда главата и тогава си запушва слуховите канали и в продължение на 3-4 секунди е абсолютно глух. Имам познат ловец, който ми е казал, че на опитен ловец дори има 2-3 шанса да отстреля птицата в тези няколко секунди. Така че за любов оглушаваме, оглупяваме и може да се умре. Има и едни други птици, които малко са досадни. Тук предполагам има доста, които са дошли като двойка. Моя съвет, не ставайте този тип. Това е lovebirds или на разделки на български, които са точно такива. Те са типа двойка, която всяка компания мрази. Двамата, които винаги седат заедно, гугукат си сами, само на себе си, не обръща внимание на никой друг. Но по-гнусното е това, че те излизат и на срещи. Което ще рече, че мъжкия хапва нещо, отива и го дава в устата. Когато вече по-дълго са заедно, женската също започва да му, така, да му снася храна в устата. Но бонуса на всичко това е, че те са много добри родители. Те наистина си имат семейни ценности. Нали? Освен да са верни един на друг, са изключително верни към децата и винаги си ги гледат, си ги грижат за тях, докато станат достатъчно големи да отидат да си правят собствени семейства. И наистина са неразделни птици. Те имат нееднократни случаи, в които когато едната птица умре, другата не е много по-късно от разбито сърце умира.
тук стигаме до едни птици, които ръвбърд се наричат, грубовки на български, които доста са доста агресивни помежду си. Мъжките са изключително големи и здрави, с едно голямо бурно оперение, с което те се опитват да впечатлят женската. И колкото по-голяма е мъжката, толкова по-голям шанс има женската да, така, да се обърне, да подаде и мъжки да отиде да направи тенаръчната колакална целувка, което е начина за развъждане на птиците. Техните колаки, което им е изходящия канал за всички функции, си ги долепват и съответно мъжкия дава сперматозоиди и опожда яйцата на женската. Обаче има много мъжки, които са развили способността да се правят на женски. Те са с по-малко оперение, по-дребнички и съответно по този начин минават незабелязано между големите и в момент, в който женската се обърне, вдигне дупето, те се изстрелват и изпреварват мъжкия и осеменяват. Това е способност, която е генетично предаваща се и в същото време, нали, е доста рисковано, защото ако големите мъжки ги хванат, стават на буквално парушина. Има още един вид животно, което е развил такъв тип stealth mode и това са октоподите. Те са по принцип изключително асоциални животни, обаче когато една женска вече бъде така годна за оплождане, около нея се завръзва един кръг от едри мъжки, които я пазят да не дойде някой да я осемени. Да осемени яйцата, да сме по-точни. Обаче понякога мъжките, такива по-дребнички, си предават цветова окрас като женска и минават покрай охраната и отиват, нали, набързо свършват работата. В интерес на истина, те това се го развили като защитна функция и по още една причина, защото, както казах, те са асоциални и ако женската види мъжки просто е така да се скита, ако той е достатъчно малък, тя го убива. И обаче ако види друга женска, не я закача. И по-дребните, нали, се правят на женска, така че, нали, там не ме закача и аз тук си плувам. И избягват контакти. И идваме до един от най-фрапантните примери поне в нашите очи, в бозайниковия свят, жирафите. Когато една женска приближи вече овулация, то те усещат чрез феромоните и мъжките започват да се бият, за да определят кой ще има шанс да я оплоди. Те почват да се удрят с глави, като много често се стига до щупване на врат. Съответно, автоматично губи битката. И след това мъжкия спечели ли отива при женската. Но той трябва да установи дали тя наистина овулира, дали нейните яйцеклетки са готови да бъдат осеменени. При което той с глава я удря в пикочния мехур, в корема, така че тя да се напикае. И той прави това. Пие урината, както казах, феромоните се отделят с урина. Пие нейната урина, за да установи тя дали наистина е овулира. Ако овулира, действат. Друг така доста пиклив пример е бодливото прасе. При тях, за жалост, е доста, доста грозна гледката, защото знаете старявица ни как го правят таралежите. Женската, когато нали, наближи момента за овулация, се качва на дърво и почва да издава един писък, който звучи като каращи се котки. Един писък, който сигнализира на мъжките. И идва един мъжки, който тя си напикава и съответно той усеща, че тя овулира и в този момент той вече е решил, аз искам нея. Обаче този писък са го чули и други мъжки и те тръгват да прииждат, при което първия мъжки трябва да защити своето право да прави секс с това бодливо прасе. И започва една много сериозна битка, при която не винаги оцеляват, но много често имат буквално стотици бодли, дори по лицето, нали, чужди бодли. Ако оцелее и се приближи достатъчно до женската, когато тя вече е спряла да пищи, което може да е до 40 часа, той се качва на дърво, за да препикае нея, говорим за близо 10-15 метра. Тя по неговата улина вижда, че той е годен за да бъде баща и му се обръща, си вдига дупето и там няма вече бодли. Съответно му позволява той да приходи. Оклювите, като няма да лъжа, много сладък пример, много познат на всички ни, дори много често се сблъсквали с него без да знаете.
Те са хермафродити, което ще рече, те имат и мъжки и женски полови органи, но не могат да ги използват едновременно. И затова трябва, когато дойде време за оплождане, трябва да решат кой ще е мъжки, кой ще е женски. Как го правят това? Ами, стрелят се буквално с стрелички, като купидон. Който улучи другия, ще играе мъжката роля, а другия автоматично става женската. Самите стрелички създават хормонална реакция, която води до отделяне на женски хормони, на половите хормони на жената, за да може тя, съответния таралеж, да почне, охлюв да почне да снася. Един друг вид охлюви обаче, банановите голови охлюви, са малко по-радикални. Те са около 6 до 8 инча на размер, като пенисите им са същия размер. Те, когато правят секс, много често се получава едно заклещване. Мъжка няма как да си го извади от този, който играе ролята на женски. Просто причина, че е много голям. И се стига до ситуация, че сега все пак трябва да си тръгне. Нали? Правил е секс, няма да седи цял живот с нея. Той се прегризва пениса и спокойно на всички мъже, пораства му наново, но е доста травматично, но поне е свършил работа. В същото време плоските червеи, морските особено, имат много особен начин да определят кой е мъж и кой е женски. Те не се стрелят с стрелички, те правят друго, нещо, което и по телевизията мъжете много често правят индиректно, бият се с пишки. Буквално фехтовка с пениси, когато един я наръга другия, става същата реакция, както с стреличките при охлювите. Всички знаете за богомолката, за това как мъжкия бива изяден от женската, но това е всъщност нещо, което е много важно за тяхната репродукция. Както виждате, мъжкия е доста по-дребен от женската, а тя има доста здрава черупка. За да може той да прави секс с нея, нали, да проникне, той вкарва супер много сила, за да пробие тази хитинова черупка, при което той като я пробие, той няма сили да свърши. Той просто се умалмощава и затова женската му отхапва главата, което създава един много силен нервен импулс, който стяга цялото тяло и в същото време води до еякулация. Единственият шанс той да свърши е малко по-радикално, нали, такова еротично, садомазохистично. Хипопотама. Исках да го оставя най-накрая, но реших, че е прекалено гнусно, за да бъде накрая. И затова реших към средата по-скоро да го сложа. Той има доста неприятен живот. Само около 10% от хипопотамите мъжките правят секс през живота си. Другите 90% не се дорежат изобщо, защото мъжкия най-големия печели правото, което той си отвоюва с изключително много бой, изключително много замерване с фекали и изключително много удряне на по-малките. Което всичко е хубаво, обаче женската, когато той си я хареса, той трябва да впечатли, да й покаже, че той е най-великия, при което той първо почва да пляска с вода, да плюе, да препикава. След това се опитва и да дефекира върху нея, което го прави със страшна засилка и с изключително мощни предни. Когато той успее да опръска хубаво и тя установи по аромата, по феромоните, които той отделил с всичките тези секрети и екскрети, че той е годен, тя се обръща, подава си дупето над водата и също го наква обратно, за да му даде сигнал. Чак тогава той пристъпва към действие. Както казах, доста гнусна работа. Затова сега нещо по-бодричко. Крокодилите, само един много кратък фън факт ще сложа тук. Мъжкия винаги е с ерекция. Като при него има много слоеве от люспите му, които го придържат пениса надолу. С един момент се премесва, той се изстрелва, много бързо свършва и просто мускул автоматично го връща, като на ластиче. Но той винаги е готов.
Надявам се, тук няма никой, който си е на първа среща. От една страна съжалявам човек, който е доведен за първа среща на такава тема. Но от друга, този пример, пизеолидите, са един вид паяк, който носи подарък на женската. Подаръка му се изразява това да й донесе храна. Събира си в пайжина храна и я носи една голяма топка, само че по пътя огладнява. И какво направи, както Джоуи прави, отваря кутията с бомбоните, хапва малко, затваря, но се усеща в един момент, че става много лекичко и затова почва да пълни с камъчета вътре. Стига той до женската, подарява и тази турбичка и тя, нали, хваща, премерва, казва: окей, нали, достатъчно храна ми е донесъл, дай ще му дам. Явно е добър овец, добри гени има, да правиме секс. Той осеменява яйцата, при което той се тръгва, тя отваря да презареди малко с храна и открива камъчета. Важно е, че той си направил кефа. Други животни, които много си носят подкупи, подаръци, така да го кажем, са пингвините, особено пингвините на Адели, които си носят, да си правят кръгче около себе си като гнездо от камъчета, и мъжки, ако иска да спечели женската, и носи камъче, което перфектно да й пасне за нейното гнездо, при което тя, нали, го приема, стават си семейство и, както е много популярно да се казва, стават едно наистина вярно неразделно семейство, което за жалост не е така. Всичко, което сте вярвали, е лъжа. Пингвините, да, верни са един на друг, обаче ако един я закъснее, си губи правото да се възползва от партньора. Ако един я умре, автоматично минават към следващия. При пингвините на Адали, ако си направили гнездото, обаче някой друг донесе много хубаво камъче, което не е нужно да участва в кръга, но е много хубаво, тя може дори да изрита мъжкия. Говоряки за вярност, трябва да поговорим и за полевките. Защо за тях? Те са изключително полигамни животни. Но има един вид полевка, пререните, които имат изключително моногамна връзка. Абсолютно целият вид са, полевки са полигамни, едни са моногамни, и то до степен, че те наистина умират един след друг в рамките на 2 дни. Винаги до 2 дни втория умрял, след като партньора му е умрял. И до ден днешен се правят вече статиите, които съм чел, изследванията, които съм чел, всички са на поне 10 години. Още няма, не са открили гена, който води тази моногамност, защото се търси, нали, с цел да може да направим малко генно инженерство и при хората. Но също време, торбесите мишки, пък абсолютно на другия край. Мъжките достигат по-възрелост, и обаче те имат много кратък живот след това. Имат нещо от сорта на 12 до 14 часа, в които, понеже им е много бурна половата зрялост, и те трябва много бързо да предадат гените си нататъка, и започва един 12-14 часов секс-маратон с всичко, което е наоколо. Не винаги женски торбести мишки, а всичко. Като най-хубавото е, че поне няма конкуренция сред мъжките, понеже те се раждат заедно, заедно достигат полова зрялост, заедно изпадат в пубертет и заедно отиват на парти, но поне не си пречат, нали, един на друг. Рибата балон има много готина свалка, признавам. Много е красива и никой не знае защо. Това, което те правят, те са малки риби, но правят едни кръгове с широчина до 2 метра, с дупка по средата, където се скрива мъжкия. Женската, преплувайки отгоре, харесва нещо, което той нарисувал, картината, и отива и си снася яйцата в тази дупка. Мъжки отвътре си ги опожда и после си отплават. Рибите сами се развиват. Тези красиви животни се казват голохрили, голи охлюви, и са водни обитатели, nudie branch на английски, като nudie идва точно това, че са голи. Както виждате, много цветове, много нещо. Те също са хермафродити, само че за разлика от 99% от другите животни хермафродити, те могат да са едновременно мъжко и женско. Което ще рече, че едновременно два такива охлюва правят секс, като биват и мъжки, и женски през това време. И, нали, получава се осеменяването, обаче мъжкия, за да е сигурен, че няма да, че
нали, семената, спермата, която ще остане е негова, когато отплава, той си изхвърля пениса. Защото по неговия пенис има кукички, с които той преди това е събрал спермата от предния мъжки и събира спермата, пълни със своята, отплава си, нали, изхвърля кърпичката там, останалия презерватив в жената. Като говорим за изхвърляне на сперматозоиди, кокошките имат много големи предпочитания към петела. Вие може да си имате 20 кокошки, един петел и нито едно яйце. Може да имате 20 кокошки и 20 петела, нито едно яйце. Защото кокошките, ако не харесат петела, въпреки че той е правил секс с тях, те могат да изхвърлят неговата сперма. Друго животно, което по много добър начин се защитава така от нежелан секс, нежелана бременност, са патиците. Тяхната матка е усукана като тирбушон. Като на патоците също е тирбушон, обаче обратна ръзба. И има много опити там за изнасилване. Между другото, патиците са много страшни в това отношение. Включително има научен труд, който печели антинобелова награда за некрофилна хомоеротична, как беше точният термин, мъжки паток прави секс умрял мъжки паток. Много обича да се изнасилват патиците. Обаче женската, освен че е така навита матката, тя може и да си стяга мускулите по определен начин и да му насочва пениса на мъжки в различни страни, нали, да отиде в глухи пространства, откъдето няма шанс да осемени. Както се сещате, доста често го използват, но има един паток, който е намерил трик. Това е аржентинската блатна патица, чийто пенис е изключително дълъг, само около 3,5 пъти колкото тялото му, който той под водата може да го ползва за ласо. Да си хване женската, да си я придърпа, тъй като му е изключително пластичен, може да се справи с нейните навивания и затова женските, нали, малко по-далече седят от тях. Това животно, не се нарича морски живот, може да не прилича на животно, прилича на камъчета, които се залепват по дъното на корабите, по камъните и са изключително неподвижни животни. Съответно, те трябва по някакъв начин да се положат. Понякога са доста далеч едно от друго. Това те са го развили благодарение на еволюцията и на способността. Те имат най-големия пенис съответствие с тялото. 8 пъти размера, което преди малко го мерихме, е там под червените лампички. Ако аз имах неговия размер, щеше да стига до вас моят пенис. От голяма дистанция го правят и понякога дори, понеже не могат пак да се стигнат, изтръгват сперматозоидите, нали, се надяват те да стигнат до там. Едно време имаше митове, не знам дали още се разказват по басейните, нали, момичета как забременяват във водата, защото някой друг е правил там секс. При хората не е възможно, при тях е. Сега, Любо за жалост го няма, но специално за него, къде е камерата, секция пишки. Той си ги поиска. Почваме с китовете. Синия кит има най-големия пенис, до 30 метра достига. Между другото, гърбатите китове, които бяха на предната снимка, пък са изключително... До ден днешен има изключително малко записи как те правят секс. Те са изключително потайни и много срамежливи. Според вас на горилата, горе-долу колко му е? Някакви предположения? Слава Богу, тук няма никой, който да може да се обиди от това, защото ако му се присмеете на горилата, той има 2 см пенис. Нали, аз лично не бих му се присмял, но... Това мило животно е ехидна. Те имат доста интересен пенис, но той си има и причини. Те правят доста пъти секс и трябва да бъдат възможни, възможно най-бързо да отново да се изпразват, което те го правят благодарение на наличието на 4 главички на пениса. По време на секс, когато стигна до момента еякулация, 2 от тях се свиват и през 2 се изпразват. Съответно, следващия път другите 2 влизат в действие.
Зми. Много гадни, много гнусни животни, според някои. Други хора си живеят с тях. Някои дори им казват мило. Змиите правят доста оргии. Събират се понякога около една женска, 100 мъжки на тъй наречени топки, сексуални топки, и в общини всеки се опитва да осемени. Като за да е по-сигурен, използва един от двата си пениса, после може и другия да го използва. Както виждате, добре развити са, поне за змията. От друга страна обаче има и животни, които, като кенгурото, които няма няколко пениса, обаче има няколко матки. Женската има три матки. За улеснение на мъжките, кенгурата само едно влагалище. Та трите матки, двете крайни, действат за мъжкия да събира, там се събира сперма, там се получава оплождането, там се развива плода, а в средната плода, който се нарича Джоуи, се спуска, за да влезе в нейната турба. Много често пениса на кенгурото, между другото, е така раздвоен на края, за да може едновременно и в двете странични матки да вкарва сперма. Хиената е друго доста особено животно от полови органи гледна точка, защото при тях алфа хиената е женска. Съответно, тя има много голям клитор. Тук това е клитора на женската, това е пенисът на мъжката. И сега как става секса обаче при тях? Най-примерно да го кажем, вкарва се мъркуч в мъркуч. Мъжкия, слава богу, нямам кадри за това, защото погледнах, реших, че не са за пред хора, но буквално той си вкарва навътре и на нея се получава едно приплъзване навътре на клитора, в края на който се намира матката и мъжкия свършва вътре. Едно от друго обаче много романтично, що годе животно, е равнокрилото водно конче. Мъжкия има едни кукички на края, ето тук, с които като лети се закача за женската. Те се закачат и така под формата на сърчице летат известно време, просто той като се закачи, тя няма измъкване, там е ключ. Летат и стигат до някое листо, където кацат, нали, тя вече е казала, окей, нали, твоя съм, при което той започва с... Опа! Пениса му, който е в края, почва с едни така настъпателни движения, да с едно помпа мляко, масло, да се изпразва в женската, но в същото време, правейки тези движения, той изпомпва навънка спермата на предния мъжки. И по този начин, нали, заменя едната с другата, като накрая я пуска и си отлита. И сега, като говорим за по-извъртен секс, не може да не поговорим за нашите най-близки роднини, маймуните, особено бонобо. Бонобо правят секс постоянно за всичко. 75% от техните сексуални контакти не са с цел репродукция. Те го правят с цел да си решат споровете, да се помирят, да се скарат, като валута, като абсолютно за всичко, за което може да се сетите. Те го правят. Една много голяма особеност при тях е, че това е един от много малкото животински видове, освен хора, които правят секс лице в лице. По принцип, животните не изгарят от желание да гледат с кой правят секс. Има доста кадри, между другото... Не, тук не съм сложил. Включително женската има бебе върху себе си и прави секс. Изобщо не и пука. Друго животно е макака, което много сладко, мъжкия, за да се възбуди, иска да види гола женска. Обаче те не могат да си купат списание, да отворят интернет, нещо този сорт. И трябва да убедят някоя женска да му покаже гениталите си, при което те какво правят? Носи храна, нали? Ей ти храна, вдигай полата. И ако му хареса какво вижда, правят секс. Мъжките обаче... трябва много да внимават, защото по-често има само един мъж, който има право да прави секс. Другите могат само да гледат шоуто.
И ако мъжкият хване по-дребните, нали, големия алфа мъжкият хване някой от по-дребните, буквално го разкъсва. Но като говорим за бой, шимпанзетата. По-рано бе споменато Джейн Гудъл. Тя е един от първите учени, които го наблюдава това. Мъжкото шимпанзе, главното шимпанзе, почва да бие от много рано женските, но да буквално ги сцепва от бой. И това го прави не заради секс. Той го прави 3-4 години по-рано. Просто тя да си знае. Когато дойде вече момента тя да е по-овозряла, тя когато трябва да прави секс, се замисля. От една страна, ако правя секс с някой друг, а не с този, който ме е бил, той може да си ядоси и да ме спука от бой. От друга страна, когато той се приближи, тя, нали, се притеснява, че може да бъде набита и съответно веднага му се дава. Много добра стратегия, обаче наказуема. Друго животно, което прави такива неща, са тазманийските дяволи, които от толкова много секс са се докарали почти до изчезване, защото техният секс е изключително груб и води до страшно много травми, които в последствие прерастват в тумороподобни образования, от които те си умират. Те по време на секс се хапят и дърят като води. Това е дървеница, като говорим за брутализъм, не може да не говорим за тях. Мъжката е доста по-дребна, ето това е мъжката. А женската има доста твърда черупка и мъжкият, за да не се занимава сега да чака тя да му даде, директно си пробива коремната и кухина, изпразва се вътре и си тръгва. После, нали, там пуска слюнка да зарасне, за да, нали, да все пак да не убие майката на децата си, но той директно си я пробива и си я опожда. И говоряки за пробиване, морски дявол. Една доста дълбоководна риба, която дълго време учените не успяват да открият мъжка. Само женски. Всички са женски. И в същото време популацията върви. В един момент се установява, че отдолу на рибата, това, което те си мислили за някакъв паразит, се оказва мъжка. Мъжкия, доста по-дребен, доста кратък живот има, реално неговата единствена функция в живота е да осемени женската. Той няма никаква друга функция. И съответно той хваща женската, пробива отдолу една дупка, в която вкарва половината си тяло. С времето започват останалото отвънка люспи, перки, очи да изпадат. Той става просто един израстък на рибата, оставяйки половите си органи вътре, така че те да си произвеждат, да си опождат. Женската, тъй като е голяма, мъжка е малък, не се задоволява само с един, понякога може да има повече от един мъжки по нея, но те никога не са живи. Това невинно сладко животинче, тюлен, има доста драматична история, защото женските и мъжките, когато се запознаят, нали, създадат семейство, го гледат върху, се раждат малкото и го гледат първите 1-2 дни, 1-2 седмици върху ледника и после си отплават. Остават го да се оправя, знаят, че ще оживее. При което те имат доста силни така abandoned issues, нали, проблеми с изоставянето. И не винаги порастват като най-милите животни. Тук виждате, тюлен изнасилва пингвин. Това е абсолютно нормална гледка, за жалост, и е доста често срещана. Не е единственото животно, което прави секс с други видове, но е животното, което го прави с най-голяма честота. Както виждате, другите пингвини се свикнали. Нищо ново за тях. Така. Това е водоходка, която има доста интересен начин да убеди женската да правят секс. Женската не иска да прави секс. Тя го избягва. Само че мъжкия започва да тропа по водата, с което той привлича хищните риби отдолу. И женската знае, че тя ще е първата жертва, защото е по-лесната. Съответно му позволява да правят секс, за да може по-бързо да избяга. И той да спре със звука. Защитната функция на женците е, че странят много от мъжките. Много трудно се намират, когато се намират, почва мъжкият да прави така.
друг много хубав водно насекомо е гърбоплавка. Буквално плава си по гръб и той привлича женската, като започва със своя пенис да си го удря в тялото, да си го хлъзга и удря по тялото, издавайки един доста силен звук, пак близо 100 децибела, с което той привлича женската, нали, показва къде е, но в същото време тя по силата на звука може да прецени той колко е качествен като субект, нали, съответно тялото му колко е здраво, пениса колко е голям, и да дойде да се възползва от него. Просто най-добрите гени. И за последно съм оставил едно наистина мое много любимо животно от сексуална гледна точка. Вижте колко е красиво. Това е октопод аргонавт. Това е октопод, който дълго време се вярвали, че има 9 пипала, което е много странно, защото октопода има 8. В един момент установява, че едното е псевдопипало и е псевдопенис. Мъжкият е също много по-дребен от женската. Много е рисковен да отиде до женската, защото тя ще го убие. Обаче той иска да прави секс и затова се е научил това псевдопипало да го изстрелва и то плува към женската. Той си изстрелва пениса, който отива до женската и я оплъжда. После, нали, пениса си отпада, мъжкият до една седмица има нов. Но той, той буквално прави hit and run отдалече. И мисля, че успя да се справя перфектно като време. Браво! Спасибо. Спасибо. Okay. Добре, аз рядко има моменти, в които наистина се чувствам щастлив, че съм човек. Предполагам, че универсално споделяме това усещане сега. И си мисля, че ако ни трябваше някакво доказателство за липсата на етичен бог там горе, ето го, или пък ако го има, имаме пълното основание се страхуваме от него и от неговата креативност. Нещата изглеждат пократително. Сигурно имате някакви въпроси, които искате да зададете, и ще ви дадем тази възможност. Сайтът се казва sli.do, sli.do, с хаштаг секс, креативно. Може да задавате вашите въпроси. Сега една кратка почивка и след това влизаме в дискусия с Тома, където ще си поговорим за нещата, които вие искате да питате. Междувременно, да, разтъпчете си краката и може да проверите и нашият gift shop. Междувременно, gift shop. Така да, нашите неща, които предлагаме, това е най-готиният начин, по който може да ни подкрепите, просто си купите неща от нас. Иначе, преди да ви пусна, искам да ви разкажа и за следващото ни събитие, което предстои на 30 август, отново тук. Трите тела, разкази за физиката и човечеството. Не знам колко от вас изобщо разпознават тази книга, предполагам поне някаква част от вас. Трите тела е един фантастичен роман на един китайски фантаст Лю Цасин. И ще използваме тази книга като отправна точка за това да си говорим за различни проблеми на физиката, за извънземни цивилизации, за това как човечеството се променя тогава, когато срещне друг интелигентен организъм. За онези от вас, които не са чели книгата, ви съветвам наистина да отделите някакво време, защото е така фантастика par excellence, която може да осветли ума ви и наистина да провокира страшно много въпроси, но дори и да не сте я чели, може да дойдете на това събитие. Ще си говорим с преводача Стефан Русинов от китайски, с един така своеобразен експерт в областта на научната фантастика, с който ще правим паралели в света на литературата. И разбира се, ще си поговорим с един физик, така добър наш познайник, с който ще обсъдим много интересните проблеми, които са постулирани в същия този роман. Не знам дали успях да го продам, по-скоро вероятно не, но все пак ви съветвам да дойдете, тъй като аз ще съм най-ниско интелигентното същество на сцената и наистина си струва да чуете какво имат да ви кажат тези господа. Окей, 15 минутна почивка и след това продължаваме с дискусията. Междувременно, ако имате въпроси, пускайте ги на съответния сайт. Така, сега Тома има... Я да видим със звука как ще се оправим. Имаме страшно много въпроси, през които трябва да минем, но все пак аз ще използвам привилегията, че съм водещ тук. И мисля да си пусна първо моите въпроси, които така дълбоко ме вълнуват. Сега аз в самото начало казах, че аз поне в моите интелектуални търсения, това може би е някаква проява на арогантен солипсизъм от моя страна, но винаги търся
паралела с човешкото. Та ми се ще няколко въпроса да обсъдим именно в тая връзка. Той има и немалко всъщност въпроси от публиката, които правят аналогии с човешкото поведение. Но нека да адресираме първо да провърбя слон в стаята и да говорим малко за така нареченото хомосексуално поведение. Така нареченото. За хомосексуалното поведение. Всъщност, до каква степен това нещо се наблюдава и в животинския свят, ако имаме възможност да говорим дори и за статистика, и най-вече да обсъдим това до каква степен зависи подобни така вариации на сексуално поведение от това колко сложен е организма от гледна точка на неговите интелектуални способности. Дали той е продукт на един по-висш, ако можем да говорим в този смисъл, организъм, и дали е характерен предимно за бозайниците или не. Хомосексуализма да обсъдим. Значи, хомосексуализма всъщност е доста разпространен. Четох една статистика, че 10% от овцете, от овните, предпочитат да правят секс с други овни вместо с женски. Много зависи къде теглиме чертата. Примерно хермафродитите, там не може да говорим за хомосексуализъм, макар че има видове като аплазия, които се нареждат на влакчета, нали, играят двете роли едновременно. Така че, колкото трябва да има ясно изразен пол диморфизъм, нали, чисто на органите, за да може да има хомосексуализъм, което се наблюдава при по-развитите видове все пак. При птиците е рядко, но има го, включително при пингвини, има изключително много пингвини, хомосексуални двойки, които крадат чужди бебета и ги отглеждат. Така че не е ограничен само до бозайник, но пак въпросът е къде теглиме чертата за интелектуално. Да, да. Това е основният въпрос. А всъщност като изобщо ако навлезем тук в публичния дискурс за темата за хомосексуалността, нали, естествено една от тезите, с които нали, науката до някаква степен вече не е съгласна и научния консенсус би в друга посока, че това не е някаква форма на научено поведение. Но като говорим принципно за научено поведение, можем ли да говорим за някаква форма на възпитание от страна на някои животински, на някои животински видове по отношение на сексуалните практики, които въпросният вид следва да упражнява, така както се очаква от него? В смисъл да се обучават един друг? Да, един тип обучение, който по типа, по който ние го правим. Еми, сексуално обучение парсе, нали, нямат при животните. Там всичко е инстинкт, но има го момента, че доста от животните, нали, няма такова изолиране, като при нас в съседната стая да ходят мама и тата да го правят. Всичко става пред очите, така че е много трудно да се каже и за това се приема, че няма обучение, но има немалко, което се вижда, че се приучава. Има, нали, чисто такива визуални дори стимули, както при птиците те се харесват според вида. Да. Има птици, които не харесват мъжкия с по-голямото оперение, а харесва мъжкия с малко по-малко пера, нали? Което пак се вижда, че има доказателства, че се предава генетично, но не е директно обучение. Да, нямаме тип. Пак на английски, то това е courtship behavior, въпросните танци, които ти показа тук при птиците, които примерно таткото демонстрира как се прави. Не. Сина се учи, всичко е инстинктивно. Те са едни от много малкото, които го правят групово и там се учат помежду си, докато си научат танца, но няма поколение да предава танца надолу. А можем ли да говорим, сега тук те питам по-скоро за научно мнение, тъй като за лично мнение, тъй като не съм сигурен доколко науката така има някакъв консенсус по отношение на този въпрос, но можем ли да говорим за някаква форма на култура при животните или действително всичко се движи така от биологични инстинкти? По-скоро да. Ще дам пример с делфините. При тях, като започнем, че над 40% от техните болести са венерически болести, те са животни, които правят секс безразборно, с различни видове и включително с едни от малкото видове, които мастурбират, а може и дори да се ползват един друг като дилдо. Така че там има, не точно има култура, там има липса на култура, докато при другите животни вече си има някаква сексуална култура, нали, чисто как се прави, какво се прави, нали, как се
норми. Да, да. Сега, като говорим за някаква форма на култура, очевидно при... Сега, ако трябва да цитираме изобщо някаква статистика, доколкото си спомням, бях чел наскоро, че ако напишеш думата секс в Google, излизат близо 4 милиарда резултата за една трета от секундата, което отново, доколкото си спомняме, около 5 пъти повече, отколкото ако гугълнеш религия, 4 пъти повече от думата политика, но е една идея по-малко от думата храна. Което говори нещо за нас като видове. Очевидно храната и секса са основните така движещи ни сили в общия случай. Имайки всичко това предвид и каква централна роля наистина заема секса в живота на хората, порнографията очевидно е някакъв вид визуална стимулация, от която ние се нуждаем, и тя буквално винаги е съществувала с нас, поне за Homo sapiens можем откровенно да говорим. Съществува ли подобно нещо и в животинското царство? Буквално, като каза порнография, сега, това е реална история, не знам как стигнали до това заключение. В един център за спасяване и развъждане на панди имат много голям проблем, защото пандите по принцип в годината оволират между 12 и 14 часа. Обаче много ги мързи да правят секс. Буквално това е създание, което иска да умре. И в този център си има много голям проблем, понеже пандите не правят секс и не се размножават. И са открили, не знам как, че когато им пуснат порно с панди, те се възбуждат повече и правят секс. Как някой се е сетил да пусне или защо има порно с панди, не е въпрос на темата, но видимо при тях визуалната стимулация дава ефект. Аз съм чувал, че при примати подобно нещо също работи с някоя секси горила показваш и... Нали, получава се някаква стимулация. Не знам при секс и делфин дали това би се получило. Но... При делфина той, понеже във водата усеща доста... Нали, както казах, феромоните се отделят с пот, с солина, с всичко. Във водата това се смесва и делфина усеща. Има немалко случаи на делфин, който се опитва да изнесили човек. Оставяме други морски видове. Но има при приматите има... Проверих преди време, има опити, обаче няма категорични данни за при птици. Понеже там им показват на лептицата и да, видимо женската реагира на този невероятен мъжки екземпляр, но понеже женската отива и си избира мъжки и това няма как да го направи, когато е картинка. Да. Все пак им въздейства визуално. Това пак предполагам на някаква степен е свързано и с интелекта на съответното животно. Да, нали, необходимо е някаква форма на асоциативно мислене. Окей. Сега, ти тук спомена, че феромоните са един от движещите фактори. Нали, до голяма степен химията и при нас хората, естествено, е така основното нещо, което е отговорно, така се каже, сексуалното привличане. Но... Интересно ми е, тъй като при нас хората също така е типично и така наречени, нали, при всички или при повечето от нас съществува емоционален компонент, що се отнася поне до сексуалния ни живот, и това до голяма степен определя в последствие ние моногамни ли сме, полигамни ли сме и какви сме. Откриваме ли такъв емоционален компонент и при животните? Много рядко. Имаш не е необходимо примери. Да се обичат. Да. Да, имаш някои примери в презентацията на животни, които са строго моногамни, нали, умират си, когато другия умре. Има случаи, как са пингвини, нали, които са страшно моногамни до момента, в който не са. Албатросите са по същия начин. Те са моногамни, обаче си имат любовници. Дори понякога няколко семейства си въртят. Нищо човешко не е чуждо на животните. Но това с, нали, чисто визуално... При тях няма го момента, нали, аз те виждам, харесвам те, влюбвам се в тебе и съм ти верен цял живот. При тях те се спечелват помежду си чрез феромоните. Те виждат, че другия индивид е идеалния родител за неговите деца, за това ще бъда с него. А феромоните всъщност са индикация за генетична съвместимост? Какво точно им казват феромоните на животните? От една страна дават пълна информация за
това в кой етап на размножителния период е, дали оволира, дали предстои оволация, дали е минала оволацията. От друга страна им дава и чисто така информация за някои по-скрити неща. Нали? Вижда, изглежда хубаво, едър, голям, здрав, видимо издържа на бой при някои от животните, където, нали, са оцелели съревнованието, но им дава най-вече индикация за физиологичното в момента състояние. За здравето им в общия случай, дали уволират или не. Най-вече сексуалното здраве и до някъде и общото здраве. А това до каква степен е вярно и за хората? Няма данни, все още е много спорно. По-скоро се води, че има един феромон, в интерес на този, който беше на екрана, който се отделя от женските и води до една по-емоционална, сексуална и чисто любовна привързаност сред мъжете. Един тип ги кара да са по-нежни към, да виждат сигналите на любов и да са по-нежни към женската. Но иначе се, официалното се води, че няма феромони при хората. Че няма феромони при хората? Няма се още открити категорично феромон. Онова е феромоноподобно. Не е доказано 100%. И затова всички тези препарати с феромони са една много хубава просто кражба. Да, но това по никакъв начин вероятно не кореспондира на така опита на всички нас. Ние също работиме на това ниво, според мен. Миризмата на човек, нали, до някаква степен. Миризмата ни действа повече да може да не правиме грешния избор. От, нали... А грешния се определя от... Смисъл, Да избягваме близкородствено... Просто защото те ни миришат на нас по начин, който не ни привлича. Mm-hmm. Подсъзнателно го усещаме, но нашите носове не са толкова развити от една страна. От друга страна ние имаме изключително много допълнителна миризма, която прикрива всичко, което се излъчва. Парфюмчета, такъв тип неща. Парфюмчета под мръсотия, да. Просто да. Е, тя потъна и не изпълнява ли? Да отделя, но в същото време, тъй като ние като се изправяме, губим голяма част от козината си, ние се потим повече, отколкото трябва само за отделяне на феромон. Добре, значи ли това, че нашето сексуално поведение в по-голяма степен се определя по-скоро от някакви социални, не искам да кажа фактори, но може би инстинкти до някаква степен? И каква е разликата между половете, защото имам предположение, че има някаква разлика между... Между половете чисто биологично има разлика. Да. Иначе нашите норми са социални, абсолютно по принцип хората са по-скоро полигамно създание, което обществото вкарва в моногамност. Да. Доказателство, нали, за това са тези по-примитивните племена, които са все още по Амазония, останали по-наоткритите, които там си е цари в повечето случаи, нали, в една от двете крайности или матриархат или патриархат, няма това равенство на половете, както има в развитите общества. И там има абсолютна полигамия. Евентуално, нали, пак с алфа мъжки, който да действа, но той не е единствения. Да. Всичко друго вече е наложено с времето, от общността, морал, разбирания, както искаш да наричам. Значи до някаква степен ние сме се еманципирали от природата си и културата оказва по-голямо влияние върху нашето сексуално поведение, отколкото да, всичко... Да, макар че в някои примери, примерно с шимпанзета, не сме много далеч, да. За жалост. Защото аз не го усещам като културата да ми въздейства по някакъв начин, на всичко е някакси вътрешно, нали, като усещане. Това е нещо, което се е наложило с изключително много поколения. Да. За да. Това. Добре, има ли други животни и това характерно ли е само за бозайниците, тъй като такива примери познаваме, които правят секс за удоволствие? И всъщност каква е функцията на удоволствието, тъй като на мен не ми изглеждаше приятно нищо тук? А, на някой им е много приятно. Виж бонобото, те... Бонобото, да, но бонобото... си каквото си искат по всяко време. Но деца вика, ние, между мен, теб и бонобото има 3% разлика, вероятно, в генетичния ни код, така че това е разбираемо. Тази сексуална практика маркуч в маркуч се нарича докинг, между другото. Не знам дали си го чувал това. Да, но ми избяга термина, признавам си. Да. В момента не мога да сетя, между другото, за примери извън бозайниците, където да не е за удоволствие. Където да не е за удоволствие? Където да е за удоволствие да правят. Предимно е характерно за бозайниците. Да, директно ще я кажа делфини. В този момент сетих, че делфина е бозайник. Да. Така че не мога да сетя такъв вид. Много е възможно да има, просто има страшно много, особено сред насекомите
възможно да има някъде такова, но... А не е ли любопитно това от гледна точка на... Нали, ясно е, че еволюционното предимство на удоволствието, но защо за Бога трябва да е толкова инвазивно и насилствено всичко останало в крайна сметка? Ще ми се да вярвам, че това би следвало да е някакъв императив в природата, да животните заедно да си доставят удоволствие, тъй, защото се случва по всяка нормален начин, който и да значи това. Удоволствието се дължи много и то си е... Удоволствие е чисто неврологично усещане. В пениса и в влагалището, особено клитора, има най-много нервни окончания в цялото тяло, на което иде животно. Следно, животите, които нямат такива органи, имат по-малко такива нервни, нали, по-малко възможност за такова удоволствие. Инвазивността задължи все пак животните, първата им функция е да оцелеят, втората е да се репродуктират. И пример с тези с дървениците, където са супер твърди, това мъжки се налага да пробие женската. Това чисто и просто женската да не умре по някакъв много бълъжки начин в живота си. Тя трябва да е твърди издържлива, за да може да и да все пак в дървото да преживява и всичките условия, които са рисковани за нея, да не влияят толкова. То за това и мъжки след като я пробие и я запечатва обратно. Да. Жест. Добре, сега, очевидно е, че различните полове имат... Екипа ми се сцепва днеска. Ебалата. Винаги е това. Всеки път е и за моя сметка. Нали, чудесно. На къде отивах? Да, реално, когато говорим за различните роли, това, което винаги прави впечатление е, че ако трябва да, нали, да се постулира някакъв закон в размножаването изобщо, това е, че сперматозоида е в изключително голямо количество, а яйцеклетката е изключително рядка и това съответно налага един вид поведение, в който мъжките предимно се състезават за, така сказав, за вниманието на женската. Интересно ми, има ли животински видове, при които това да е обратното? При които женските да се състезават за вниманието на един мъжки. Сега, очевидно, имаме алфа мейлс, нали, имаме различни такива социални животни, при които алфа мейла всъщност има някакво значение, но... Има, между другото, наскоро буквално четох за тях, едни риби, листовидни, нещо листовидно беше, наистина просто случайно прочетох за тях, това ми е едно от животните, които не можах да вкарам така в последния момент. Където там мъжкия носи яйцата или женската ги снася, мъжкия ги оплъжда и ги мъти, като морското конче. Само че мъжкия може да се избере, нали, ако не му е харесал женската, приема яйцата, отплава се и ги изхвърля по-късно. И всъщност тя женската обикаля оплъжда наляво-надясно. Мъжкия е този, който подбира, защото той получава една шепа яйца и решава сега изобщо дали да се хъби за тях. Понеже на него му изключително много енергия се изисква от него, за да ги оплоди, да ги измъти и после да ги отгледа. През което време той не винаги успява качествено да си набавя тази енергия и много често това е рисковано за него. Нали? Особено до отглеждането. До момента в отглеждане той много рядко се храни. И съответно трябва да се избере дали тази женска е толкова невероятна, че да си рискувам живота за нея. Но са много малко такива примери. Да, в общия случай ние сме тези, които се правим на идиоти през цялото време и се бием помежду си за вниманието на... Да, и си рискуваме живота като глухарите. Да. Да. И това е само защото яйцеклетката е рядкост. В смисъл в много по-малко количество. Ето ти, това е. Добре, каква е най-дългата продължителност на животински полуфакт, което ти е известно? Коя е каква? Най-голямата продължителност на животински полуфакт. 40 часа. 40 часа полуфакт? Да, не знам как е на български. Барклайс, това е един вид такова въшка. Въшка? Да. Която женската се захваща за мъжкия и не го пуска. Тя има тъй речен псевдопенис, той има псевдовлагалище, при което нейният псевдопенис влиза в неговото псевдовлагалище, само че тя има кукички и се захваща за него. Чакай, само за секунда. Псевдопенис и псевдовлагалище? Какво, да, мъжкия има псевдовлагалище. Фалшиво, в смисъл фалшиво, нещо, което да. Прилича на такова, но не е. Да, така, а женската има нещо, което прилича на пенис. Добре. При което нейният пенис е с кукички и се захваща за неговото влагалище
и тя го държи, докато тя реши. Но това е псевдопениса с псевдовлагалището. Да. И през същото време истинският пенис на мъжки влиза в истинското влагалище. В истинското влагалище на женската. И тя не го пуска, докато той не гарантирано не я оплоди, което може да стигне до 40 часа. 40 часа. 40 часа. Тя не го пуска като секс роб. Нали? Свършвай тука. Сега да поправим, ако спомням си го чисто като анекдот и вероятно ще сгреша и самата цифра, но вярно ли е, че оргазма при прасетата трябва часове? Възможно е, да. Но през цялото време се отделят... Дълъг. Не баш. През цялото време има позиви, но рано-рано се отделя. Пениса на прасето, понеже влагалището е много дълбоко, и съответно матката после се навива и пениса на прасето е първо доста дълго право и после навито. Mm-hmm. Малко като тези за размесване на бетон. Да. Идеята е просто да не изтече нищо. И докато всичко се отпусне, се прибере, мъжки през цялото време пулсира, нали, възможно много време да продължи, но целта е, той няма директно да го извади, за да не вземе да изтече спермата, да се загуби нещо. Освен това, ти беше описал и няколко други различни практики, при които животните правят определени нещата, защото предишният партньор да няма никакъв шанс да оплоди женската. Добре. Точно не за това говоря. Това си го представете на прасенце. Аз не знам, се съм ял прасенце, такова нещо... не говорим за такива разбери, нали, но... Да. Относително. Тук въпросът ми е, в животинския свят възможно ли, то какво значи в животинския свят, всъщност на ниво полова клетка, възможно ли да се получи оплождане от два различни сперматозоида? Да. Много често, дори при пчелите, там си е, като казвам, нали, 15 различни мъжки се изпразват, предния само почиства половите органи, той не маха спермата, и женската има спермополагало, където първо се изпразват мъжките и после има място за събиране на спермата, и оттам вече тръгва да осеменя, да я опложда. И съответно тя снася от няколко различни мъжки. Змиите също, там, както казах, нали, оргията, стотина мъжки, една женска, доста успява да свършат в нея. Тя може да избере от кой, може само от една. Има начин да различава вътре спермата и може да селектира по-качествената. И имаш още едно. Селектира по-качествената. Да. Полезна способност е това. Абсолютно. Как се определя по-качествената на ниво полова клетка? При змиите не знам. Да. Някакъв странен механизъм. При бозайниците, нали, чисто селективно, има доста параметри, по които се определя, се оценява сперма. Като жизност на сперматозоидите, колко от тях са цели, как се движат, колко много са, цвят, примеси. Това в оплодителните центрове има доста дълъг списък, който оценяват. Да. Само вкус няма. Като говорим за така, доста широката вариация, между другото имаме една енциклопедия, която се казва Encyclopedia of Unusual Sexual Practices. Да, много е. Да, специално си го купих това нещо, защото бях изумен всъщност от това колко различни вида сексуални практики има при хората. Неща, които са абсолютно потресаващи, пократителни, но деца вика, като има взаимно съгласие, всичко е окей. Съществува ли при животните подобен вид вариация, конкретно ако трябва да говорим за по-масовите неща, които наблюдаваме при хората, като орален, анален секс и прочее? При делфините, да. При делфините? Там има абсолютно всякакви видове. Те са, меко казано, по-извратени от продуцент на немски порнофилм. Другото, което е жалбата, те си имат направо кама сутра. Всевъзможни пози. Жабите. Там е, няма толкова разнообразие като къде го вкарват, но имат като как го вкарват. Добре, ако трябва да продължим аналогиите с хората, освен разнообразие в сексуални практики, очевидно при нас съществува
е така широка вариация за това как ние самите възприемаме себе си и какви тела всъщност обитаваме. Като това естествено е въпрос и на хормони, и на всякакви други неща. В животинското царство съществува ли нещо подобно? Тук естествено говоря за неща от типа на, дали, полова дисморфия, например. Имаме ли поведение, което да имитира поведение на женските и прочее. Неща, които при нас, при хората са естествени и често срещани. В смисъл, черти в мъжкия, които да... Да, в смисъл, тук си говорим директно за каква е думата? Трансджендър. Има го както тези двата примера, които по-рано дадох за мъжките, които се правят на женски с определени цели, но не е както при нас, нали, да има... Да. Да има такива, или поне на мен не ми е попаднал, възможно е да има, просто животинския свят е изключително богат. Да. А като нищо да има и още да не сме ги открили, не искам да изключвам тази възможност, но на мен не ми е попаднал нищо такова. Аз само ще ти прочета оригиналния въпрос, тъй като се опитах тук с някаква вербална еквилибристика да го преформулирам, но оригинално въпросът е, ако едно шимпанзе е родено мъжко, но се самоопределя като женско, получава ли вниманието на мъжките? Този въпрос много лесно може да се отговори. Ако едно шимпанзе привлече вниманието на по-големото шимпанзе мъжко, задължително изяжда боя. Изяжда боя, задължително. Изяжда боя, независимо защо го е привлякло. Дали защото му е загледал женската, дали защото не му е споделил банан, по някаква причина. Имаме си голямото мъжко, което налага всички наляво и надясно. Да, да. Между другото, само чувате ли ни добре? Не много... Да, Колеги, дали можем да увеличим звука и да го направим така, че да няма... Не, не можем. Ако трябва да се отдалечим един от друг или не е това проблема? Микрофона по-близо до устата. Добре, окей. Okay. Ама така ми гаделичка мустака. Добре, окей. Okay. Има ли животни с външно оплождане? Дори не съм сигурен какво значи това. Е, външно оплождане си по принцип, когато има яйцето отвънка и се вкарва сперматозоида. Има го при рибите изключително много, защото там всичко става в водата. Да. В общи, животни, които не са птици с клакална целувка или бозайници с пенис и влагалище, се оплождат външно. В повечето случаи. Между другото, така са се оплождали и динозаврите. С клоакална целувка. Клоакална целувка. Разкажи повече, какво е клоакална целувка? При птиците, тъй като това са наследниците на динозаврите, в повечето случаи само 3% имат ясно изразени пениси и влагалища. Всичко друго, всичките секрети и екскрети, било то от храносмилателната половата или отделителната, нали, урина система, се отделят от клоака. При което те си долепват клоаките, което най-често е горе от това, което ние наричаме дупе, си долепят клоаките и мъжкия пуска сперматозоиди към женската. Дупе в дупе. Добре. Предполагам, че половата зрялост е нещо универсално сред животните, нали така? Смисъл това е... Да, няма животно, което да се роди полово зряло. Няма такова, добре, окей. Okay. Трябва да мине определено време, да достигне полова зрелост и тогава почва да прави секс. Добре, тук имаме серия от конкретни въпроси за конкретни животински видове. Бих се изненадал, ако си наясно, но имаме истинска фенка на ламите тук. Знам кой е фен на лами. Но какво знаеш ти за размножаването при ламите? Нищо. Добре, можем ли да предположим, че ламите се размножават като другите чифтокопитни? Чифтокопитно ли е ламата или казах глупост току-що? Да, чифтокопитно е. Да. Би трябвало, съдейки по техния чисто социален начин на живот, най-вероятно има съревнования между мъжките, но в момента не мога да, в смисъл, не мога да бъда сигурен, трябва да го погледна. А при скорпионите? Отново странно конкретен въпрос. Скорпионите, тук ме хвана на тясно. Макар че аз като ти разгледах бележките, видях толкова много видове, които ти пропусна. Разкажи ни за някой, който пропусна. Значи аз съм направил списък от над 100 животни, от които селектирах. Мисля, 43 са само вкарах в презентацията. Проблема е, че в момента дори не съм сигурен кои отпадат и кои останаха.
Но знам сигурно, че Делфина отпадна, за което аз много страдах. Просто много късно се сетих за неговите особености. А какви други особености има, освен неговото ужасяващо поведение? Освен на мастурбация, дилдо, изнасилване на други животни, секс за удоволствие и секс за всевъзможни пози. Всичко друго обикновено. Всичко друго си е по същия начин. Да. Друг много пример, който хората много обичат да дават, нали, видерите колко сладко си... Реално е. Видерите колко сладко, нали, си лягат, се хващат за ръчички. Нали, такава романтика, всъщност при тях романтика е последното нещо, което може да се намери. Те много обичат грубостите. Грубостите. Грубости, особено към други животни. Включително често са хващани да мастурбират, ползвайки глави на различни животни. Включително изнасилват бебета тюлени и, нали, тюлените после го връщат на пингвините, но случва се. Това видео не трябваше да го показваш, между другото, предното с тюлена. Аз, между другото, внимавах да е по-доброто. Има по... В момента много се притеснявам от историята ми на компютъра. Факт е, че в момента AliExpress ми предлагат секс играчки, благодарение на подготовката ми за тази презентация, само да събера кадрите. Трябва ти отделен Google акаунт за тия неща, май. Да. Да. Ще е ред фладнак веднага. Добре, един от въпросите, които доста естествено възникват, как го правят таралежите? Лице в лице, предполагам? Не, те е много сходно с бодливото прасе. От гледна точка на това, че женската там няма, около влагалището няма толкова много игли и тя не е баш чисто, но тя като се надупва си ги надига игли, така че да разчисти пространството. Надига си ги? Да. Не знам, защо трябваше да направя така, да го обрисуваме съвсем. Но... Да. Ами... Между другото, сега, като гледах се, сетих, имаше едно друго животно, което отпадна, което много исках да го вкарам. Една птица, тетрев на български, която, когато мъжки реши, че ще сваля женска, той си хваща и си разчиства едно пространство в гората. Абсолютно го почиства от всякакви букучета. Така, горе-долу 7-9 метра радиус и когато идва женската, вижда колко е чисто и той почва така наперено. И просто винаги сещам за примерно студентски град, когато някой си кани гадже, нали, я почисти стаята и после... Изчакай 2 минути, нали? Колко готина стая, нали, колко съм готин в чистата стая. Да, абсолютно, както кажеш, нищо животинско не ни е чуждо. И да, както казах в началото, наистина по някой път с леко неудобство установяваме някои паралели, но мисля, че това ни действа някакси оздравително, не мислиш ли? Важното е да знаем къде теглиме чертата. Точно така, има, да. Има някои, които са много добри примери, които може да следваме. Има някои, които като пчелички, като шимпанзе, които никога не бих препоръчал на... Да. Да, със сигурност трябва да сме благодарни до някаква степен и на човешката култура и на способността ни да наскочим основно така естествените ни инстинкти и да използваме малко повече главата си. Тук... Нали, и особено като мислим за животните, се сещам и за философа Питър Сингър, който говори за така наречената си разширяваща морална арка, че колкото повече се развиваме като цивилизация, начина по който мислим за близките си, той се пренася към съседите, към по-далечните роднини и след това преминаваме към различни видове. И се надявам всъщност този разговор, при все, че видяхме отвратителни неща, нали, по някакъв начин да ни е провокирал да мислим за животните наистина малко повече и разпознавайки или не разпознавайки някакви паралели, да се отнасяме с малко повече уважение. Сигурен съм, че ти като ветеринарен лекар би призовал хората да мислят за животните по малко по-различен начин. Еми, много е важно. Ние имаме хората навик да си придаваме на животните човешки черти и в същото време казваме, нали, като... Стане дума за наш черти, но не, това е животинско, нали, ние така не правиме. Много е важно да ясно да тегнем чертата и двете посоки. Нали? И да не си придаваме човешки черти на животните, макар че понякога много изглежда като да правят това, което ние си мислиме, че правят. Но... Да.
Да, това е, да, така е начината ни да склонност, нали, гледайки кучето ни как реагира. Антропоморфизъм, мисля, че е точният термин, да. Нали? Така, да им придаваме човешки характеристики. Въпреки това, че аз лично смятам, че антропоморфизма, макар и чисто като интелектуално упражнение да се води тип грешка, нали, логическа грешка, като мислим за животните, от друга страна пък е полезно, тъй като ги съхранява. Абсолютно. Да. Все пак всички разпознаваме кога едно животинче е сладко. Бебетата във всички животински видове са симпатични. Между другото, само човешките не са. Само човешките не са. Да, много хора ме мразят за това ми мнение, но тъй като хората сме по-склонни на принципа, нали, да изоставяме децата, това може би, нали, това си е мое мнение, се дължи на това, че нашите не са чак толкова сладки и че нашите хормони са много по-объркани, понеже ние раждаме доста по-негодно за живот. Да. Създание от, примерно, едни жирафи, които го ражат малкото, ако не си падне на краката, го отсвирват, защото там е много важно да може бързо да бяга от хищник. Да. И затова, нали, трябва от малко да почне да ходи. При хората отнема ни 18 години да се развиеме, нали, да се отдалим от някои 40 години, да се отдалят от родителите си, което води до тези хормонали, нали, тази следродилна депресия включително. Но животинските видове винаги са сладки, с цел да няма опция да се откаже родителя. Да. Защото не мога да мисля толкова напред. Смятам, че и при хората това действа, защото ако бебетата ми не бяха сладки, щях да ги свърля през прозореца на 6-я месец. Нали? Това е ясно. Цената е висока. Аз говоря при самото раждане, вече на 6-я месец сладки. На 6-я месец вече е друго нещо. Да. Приличен човек. Добре, Тома, благодаря ти много. И аз благодаря. Аплодисменти за Тома Щиляно. Окей, приятели ми, изпроводях, освен да ви благодаря, че дойдохте в тази дъждовна вечер, за да ни послушате и да ни погледате, и да ви призова отново да подкрепите това, което правим. Има няколко добри начина, по които може това да се случи. Да ни подкрепите в patreon.com, /RACIO.BG. По този начин подкрепяте не само възможността ни да правим събития, но и да произвеждаме всякакви други подкасти, медии и прочее. Така че ще сме ви благодарни, тъй като едно дарение в Patreon, дец вика на цената на една кутия цигари, дюнер или каквото си изберете, ни дава възможност да продължим да правим това, което правим. И разбира се, просто може да разказвате за нас и да се виждаме все по-често на нашите събития. Специални благодарности на всичките наши патрони или спомоществователи, както се оказва е правилната дума. Надяваме се да видим и вашите имена там, и както казах, един от готините начини да ни подкрепите, да си купите книга, значка от нас. И така, може да ни следите навсякъде в социалните медии, да видите къде е, какво предстои нататък. И се надявам да се видим и следващия път. Благодаря ви още веднъж, че дойдохте, и ви желая хубава вечер. Мерси!